По време на седемте акции са изнесени общо 904 чувала с отпадъци. Почистени са островите в района на Русенска област – Батин, Люляка, Мишка, Алеко и Мартин, които са се слели в островна верига. Чистенето на островите не беше единствената ни цел. Бих казал, че не е и основната цел. Всъщност, че с чистенето се занимават комуналните дейности. Всяка община си има такива служби. Почистването точно на островите беше едно цялостно такова събитие, свързано с запознаване на хората с островите, с популяризирането им, с насочване хората от крайбрежието с лице към Дунава, с по-близки контакти, с туризъм с Дунава. Изобщо натрупаха се много неща и всъщност ние чистим след нас, ако някой замърсява, е безсмислено чистенето. 156 души са взели участие в акциите на туристическото дружество. Обнадеждаваща е цифрата на доброволците, те са 120 на възраст от 18 до 35 години. Интересно е, че мъжете и жените в тази категория са почти изравнени в процентно съотношение. Участниците в почистването са били предимно от Русе, Свищов, София, Тутракан, Варна и Шумен.